Иначе ние подрязваме, то пак расте. Подрязваме, то пак расте. Това години, 30 години. Може би си християнин от 30 години се бориш с пороци и грехове. Някой с хазарт, някой с порнография, някой с тайни грехове, някой с блудство. Различни грехове има, някой с тютюнопушене. Не можеш да пребориш порока, но искам да ти кажа, трябва да се изкара корена. По същия начин това растение расте от 30 години нагоре, расте, подрязваме, пак расте, подрязваме, пак расте. Какво трябва да направиш? Трябва да повярваш в Исус и да повярваш на Неговото дело на кръста. И искам да ви прочета слово, където казва, това е в Римляни 6:20, казва: защото когато бяхте слуги на греха, не бяхте обуздани от правдата. Какъв плод имахте тогава? От онези неща, за които се срамувате, защото краят им е смърт. Какъв плод имахте тогава? Неща, от които сега се срамувате. Така че, защо има плод? Понеже има корен. Да ражда. Но казва Словото, продължава и казва: но сега, като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате плод святост. Ние вече имаме различен плод чрез вярата в Исус Христос, понеже семката, ядката на греха беше изкарана от сърцето ни, за да не раждаме греховни плодове. И казва дори Словото, ние имаме плодовете на духа, които са любов, радост, мир, правда, дълготърпение, вярност, кротост и обуздание. И казва Словото, срещу тези неща няма закон. Така че ние имаме друг плод. Посветете се на Словото, посветете се на Святия Дух, обичайте Бога, търсете Исуса и вярвайте в Словото Му, и вярвайте в жертвата, понеже чрез тази жертва беше изкаран, ядката на греха беше изкарана от сърцето ни, за да не робуваме вече на греха и на страстите, на беззаконията, които ни отвеждаха за смърт. Нали? Греха ражда смърт. Така че, вярвайте в кръста на Исус Христос. И точно това нещо ние сега ще го подрежем отново, но пак ще расте. Докато не изкараме корена. Исус изкара корена на греха от живота ти. Как? Чрез вярата в Неговата жертва. Вярвай в Неговата жертва. Вярвай в Исуса Христа, че Той умря, за да изкара греха от корен, от сърцето ти. Вярвай го и живей за Исуса. И вярвам, че Исус ще те освободи от всеки един порок, понеже и ядката на греха беше изкарана от нас. Алелуя! Бъди благословен и насърчен. Вярвай в кръста на Исус. Амин.